И хора, сега е времето да видим в един чат тази драма на Лала Беар напитките. Всички ги знаем вече, кои са те Лала Беар. Всички. Точно така, хора. Няма какво ви показвам. Аз да стоя напитките. Но да видим за каква тази цяла драма. Сега написах превод Good Read to английски. И това знаете ли какво означава? Защото това означава за Хикса, очите на Хикса на Лала Беар, мечката, и пише добра цел от... Би трябвало да е добра цел от мечката или от Лала Беар. Добра цел от мечката съм написал тук. Добра цел от мечката. От мечка. Малко странно. Мисля да поразследвам този случай. Да, хора, мисля първо да видим какво точно става. И тук намерих клипчето и сега ще го гледаме. Ето е зле. Няколко майки ми писаха и ме помолиха да направя видео, в което аз не крещя, за да може да бъде адекватно показано на децата им, за да са наясни те с това какво се съдържа, какво се случва с Лала Беар. Така че заповядайте, в това видео ще се опитам да бъда възможно най-задържана, без да крещя ненужно. Това са малко от многото коментари в предишното видео, в което хора споделят, че те са били болни, повръщали са, имали са странични ефекти от напитките Лала Беар. Ако трябва, спрете видеото на пауза, прочетете си ги, вижте си ги и така. Разбирам, че това са любимите ви хора, вашите идоли, вашите инфлуенсъри и така нататък. Но вие сте по-важни и ако това вие да помогнете, спонсорирате вашия инфлуенсър по избор, означава да си навредите на здравето по какъвто и да е начин, може би не си струва. Разбира се, има коментари, които казват, че просто не им е харесало, но не са повръщали. И им е харесало и не са повръщали, което е чудесно, защото ако всички повръщахме след употребата на тази напитка, тя нямаше да бъде напитка, а разхлабително или там нещо от сорта. В момента уж се води разследване, не знам доколко мога да вярвам на това. Следователно, в понеделник ето тези нещица ще бъдат пратени до лаборатория от моя милост и Ерика, за да могат да бъдат изследвани какво всъщност има вътре, какво правят. И в случай, че има нещо нередно, ще кажем. И евентуално ще ги съдим. Но ще... Чакай малко. Как ще ги съдите? Дори доказателство имате ли, бе? Те дори няма доказателство, па ми се правя, че ще ги съдат. Как така? Поне да имаха доказателство. Това няма за какво се верва, хора. Ако има бюджета, да. Безопасна и здравословна форма. Това е един от моите други проблеми, защото няма да кажа, че нещо е здравословно, а и да причинява повръщане не само при нас, а и при много други. Ти ако си, например, тая или е хейтерка, или се опитва да направи нещо на напитките и да се махнат. Да, хора, затова не знам, но нека видиме. Хора, следователно болки в корема и тем подобни нещица. Лала Беар осигуряват на тялото важна част от дневният прием на витамини и минерали, които са необходими за през целия ден. Абсолютен булшит. Преминем към съставките. Всяка съставка, означавайки всяка една съставка в напитките Лала Беар, са специално подбрани, за да ви помагат да се чувстват енергични, бла-бла-бла-бла. Така, естрагумата като цяло, каквото видях в Google и прочетох от ресърча на Ерика, означава, че вие, ако имате алергии към акациеви дърва, ще получите в съотношение, евентуално алергична реакция. В сайта също така пише, че това е направено от приятели за приятели. Аз не съм професионалист, но по мое разбирания ние не натряваме приятелите си. Тези напитки биват продавани в нормални магазини, ние го взехме от магазина на Ъгъл, в Била, в... Много ме интересува за това. Мистер Пиза се предлага също така и в магазини за играчки. Вау, не знаех. Безопасни ли съставките? Безопасна и здравословна. Ще се върнем към това след малко. Нека продължим със следващия въпрос. Подходяща ли за деца? Абсолютно да. Не само подходяща, а и промотирана, таргетирана към именно детската аудитория на дадените хора, които са измислили тези напитки. Както се казва, това не е хейт, но един много важен въпрос от моя... Виждам направо как не е хейт, като искаш да ги съдиш. Като гледам какъв хейт не е направо, много ти вярвам в кавички. Страна е защо на акаунта в TikTok на Лала Беар се фокусирате върху това да промотирате тези напитки чрез игри, забавни скетчове, яда. Вместо да отговорите на какво се
какво има вътре? Как сте решили да направите? А и също така хора, Студио са казвали много добре какво има вътре, но може нещо да са криели. Верно, тук съм съгласен на средата, защото може нещо да лъжат, например, да крият нещо, което вътре, например, е имало нещо отровно, но затова никой не може да докаже все още. Неща, защо са здравословни? Ето имаше видео как отиват в фабриката, ама само как се вкарват в бутилките и как се слагат. Да, тук тая е права, верно, много. Само как слагат бутилките, а не показват какво слагат. Клепинките на бутилките, ама как всъщност, какво съдържа, то нали... Права е доста. Да. Затова е права, добре. Ама принцип не може да ги хейтите без да знаете дали без да имате доказателство, по-добре не хейтвайте. Петно, без никаква лична нападка към хората, които са го измислили, разбирам. Бизнес идея, чудесно, мечта, живейте си я. Но, за да живеем нашите мечти, идеята да помагаме и да не вредим. Което се разминава с вашия план. Здравейте. Аз само да кажа, че по принцип... Ще седнеш. Да, може. Наистина, съвсем сериозно, ние може да се смеем на тези видеа и така нататък, просто защото за нас е абсурдно, но самата идея, че сме пили толкова и че ни е станало лошо, гадени се, повръщаме и така нататък. И не сме само ние, а и много други хора. Да, има, нали, група... Хора, да кажа, аз познавам един приятел, който е пил лавабер и беше в болница една седмица, така че тук добре, съгласен съм. Хора, на които нищо им се случило, което е чудесно. Това е идеята. Като на мене. Да не се случва нищо, да, но това... на друга група, нали... Да се промотира на деца, главно на деца и да е с такъв дизайн за деца, нали, днешно време малко повече трябва да се фокусираме върху правилното хранене, в правилното консумиране на всякакви напитки и смятам, че е по-добре, нали, децата да нека си пият естествените витамини, нека си пият естествените сокчета. That's not good. No for you. И не е окей да се казва, че е здравословно. В смисъл ти... Кое го прави здравословно? Това, че сте добавили витамини и минерали. То има и витамини... Мисля, тук това нещо съдържа B-комплекс. B-комплекс, да. Витамин B12, витамин B6, витамин... Чакай. Знаете тази информация. И също така, моля ви, не дейте да вярвате на абсолютно всичко в интернет. В TikTok инфлуенсърите като цяло, рекламиращи неща, го правят или защото са получили да... Йо, какво става, приятели? Обравял с Денката, но чакахме да направим това видео на бъдни вечер. Но, вероятно, повечето от вас са видяли това видео. Аз не знам, това е нехуманно, това аз не знам дали... Точно това. Да, браво. Легално, какво има в тези неща? Или това видео. Какво има вътре? Ще ви съдя до дупка, ще ви съдя. Какво е това, бе? Или някой от тия видеа. Not legal, not humane, not... Това, което е вътре, те кара да повърнеш! В което тези две момичета хвърлят така доста сериозни обвинения върху лавабер, върху бранда ни. Това не са нормални цветове. Това изглежда малко по-токсично от токсичните отпадъци. Днес искахме просто в това видео да изясним някои неща, да ви обясним така малко по-сериозно за напитките и за цялостната им консистенция. Явно доста от вас първо не са разбрали какво има в тях или не са се позаинтересували, или дори не са прочели етикета. Първото, което аз искам да кажа, че наистина не... Първо, момичето уж прочела етикета. Много го уж прочела. Я да видим какво ще прочитат те. Нямаме абсолютно никакъв хейт към тези момичета, към създалата си ситуация. Искаме да... Те дават хейт към вас 100%, аз съм сигурен. Обърнем внимание на най-често срещаните коментари, които се отнасят към напитките лавабер. Първият коментар, който е най-често срещан, е дали в напитките има захар. Както е написано и на самият етикет с Zero Sugar, което означава 0 захар. В лавабер напитките няма абсолютно никаква захар. Само ми е интересно защо са толкова сладки, защото аз съм пробвал един вкус. Не, хубаво е, но много е сладко, много. Синя съм го пробвал особено, много е сладък. Един много важен въпрос, който всички от вас задават. Как напитката е сладка и няма захар? Същото.
Захарта, приятели, не е единствения подсладител на този свят. Лава Бер няма захар, но има сукралоза. Много по-добър вариант от захарта. Има подсладител, но той не е захар. Дали в напитките има кофеин? Напитките не съдържат кофеин. Написано на всеки един етикет. Caffeine free. Това не означава, че има безплатен кофеин. Това означава, че не съдържа кофеин. С други думи, приятели, Лава Бер не са енергийни напитки. И от тук идва следващият въпрос, който е защо като казваме, че няма кофеин, тук пише енергийна стойност. Енергийна стойност, това се има предвид килокалориите. Килокалориите има във всяка една храна и всяка една напитка, която консумирате без вода. Всичките съставки, пак казвам, са описани на етикет. Може да видите, това не е Менделеевата таблица, а всички витамини и минерали, които се съдържат в напитката. Калци, магнези, витамини B12, B6, B2 и B1. От изключителна важност за правилното функциониране на нашето тяло. Другото, което много от вас казвате, че половината неща, които ги пише, това не е вярно. Лава Бер осигуряват на тялото важна част от дневният прием на витамини и минерали, които са необходими за през целия ден. Абсолютен булшит. Хора, каквото го пише тук отзад, го има в напитка. Хората това гледахме същото ние. Не е законно да си напишеш, не можеш да си напишеш просто каквото си искаш и да го няма в напитката. Сега разбрахме, че Лава Бер няма захар и няма кофеин. И не е енергийна напитка. А сега идва тук един, буквално може би най-големия проблем с съставките на напитката. И то е, че... Има ли гума в напитките Лава Бер? Това хора много голям спор имаше. То, например, алоe вера има такива желирани, които са много вкусни. Може би нещо подобно има, ама с някакъв друг плод, не знам, аз така мисля. Не съм пробвал тези напитки най-новите и не искам да ги пробвам. То просто е абсурдно. Не става въпрос за гума на Молив или пък за... Хора, как ще има гума в напитка? Те не искат да убият хората на стоюват. Ако някой от вас, който ги мрази и така и той хейтва напитките, да знаете един, който има такъв, да казвам, че няма как Ани Студио да ви отроват. Не искат хората да ви отроват 100%. Да ви отроват с гума. Как че сложат гума, бе? То, че е твърдо. Гума на кола, става въпрос за естер гума или гума арабика. Гума арабика и естер гума са стабилизатори. Естер гумата се произвежда от борова смола. Да, точно подобно ви говоря, хора. А пък гума арабика от акациева. Това са абсолютно натурални съставки, които Европейския съюз е одобрил за използване в хранителната индустрия. Това не е нещо, от което да се притеснявате под абсолютно никаква форма. Най-накрая разбрахме каква е тази гума, която фигурира в напитките. Само е странно, защото са повръщали уж тези две момичета, че издигнали вулкан направо. Това не го разбрах. И ако може Лава Бер да отговори на какво точно в състава. Сега, тъй като вече ви обяснихме за съставките на напитките, ако имате някакви въпроси, пишете в коментарите, обаче ви уверяваме, че напитките няма абсолютно нищо, което да ви накара да повръщате. Нали ми се повръща и то се вдига и се връща и то прави уджу. Лично ние с Дени всеки пием по 3 такива, виждали се и във видеа как ги пиеме, уверяваме ви, не сме повръщали. Със създаването на напитката за нас най-важното, както би трябвало да е за всеки един човек, е именно здравето. Ние сме минали през стотици тестове. Това е рецепта, която е разработена изцяло, за да е подходяща. Абе хора, то ако напитката не беше хубава, например, ако повръщаха, то нямаше да я пият хората много. И те щеха да кажат, а не стои със сигурност. Както за деца, така и за възрастни. Това се предлага на деца, бе! На деца! Всички от вас пишат, ама как тази напитка, нали, не е вредна, когато има неонов цвят, цвета на дъгата. За цветовете, това не са нормални цветове, това ти виждал ли си нещо такова, което е нормално? Има такива цветове. Да се пие. Всички осветители, приятели, които използваме в Лава Бер, в напитките ни, са напълно подходящи за деца. Одобрени са от Европейския съюз и са одобрени всички да използваме, както ви казах, отново в хранителната индустрия. И ви го казвам това, защото има една специална графа с отделни осветители, които изобщо не са окей за децата, влияят на паметта им и така нататък. Тук няма такива осветители в Лава Бер. Масово осветителите в Лава Бер са натурални, което е просто още им бонус. Няма проблем абсолютно
абсолютно окей са, нищо няма ви стана от тях. Виждате в супермаркетите и други напитки, които са с такъв подобен цвят. Повечето спортни напитки, които са, нали, здравословни, с витамини и така нататък, също имат отцветители, са цветни. Преди тези видеа, нали, създадени от момичетата, не сме получавали подобен коментар, че напитките са предизвиквали някакъв вид. Да, хора, това добре, ама моя приятел, който беше пил, повръщаше, имаше висока температура, даже в болницата нема казано за това вече. И да, така че нищо не разбраха за това. Реакция в организма на хората. Защо никой не говори за това? Ние ги пиеме в доста промишлени количества, бих казал. Хората около нас ги пият в промишлени количества. Нека да направим тук едно голямо но. Истината е, че трябва да се прави разграничение между кое не ти допада като вкус и кое наистина би ти навредило на здравето в тази ситуация. Абе хора, например на някой да му хареса пица с месо или да не му хареса пица с месо. Това е. Хората имат различен вкус. Те момичета са много, значи. Да не им хареса, на тех не им хареса. Може да други да им харесва. Огромна разлика да кажеш, и този вкус не ми харесва, направо ще повърна от него, защото не ми харесва. Ама може да не ти хареса, но може да друг да му хареса този вкус. И тотално различно е да го отпиш и наистина да повърнеш от него. До сега не сме имали нито едно оплакване, като кажа нито едно, стоя за тази, защото не сме имали абсолютно нито едно оплакване от дете, от родител, постоянно ги пиеме тия напитки. Оплакване за повръщане, за гадене. Примерно, един от моите най-добри приятели не е понася канела. Така че това е силно индивидуално. Ако един вкус... Да, хора, точно за това. Например, и да не харесваш ябълка. Същото. Не ти харесва, нали, можеш да пробваш друг. Не можеш да кажеш тотално недоказано, че заболяме корема, пили си, изповръща хиляди вкуси и това от лава бера. След 5-10 минути така дайджестване малко, да влезе в системата, да бъде приета, тя беше и отхвърлена. Бяха изпратени обвинения, че има постъпили деца в медицински учреждения. Искам да ви кажа, че ако това е истинска ситуация, повярвайте ми, нито един родител не би го спестил, нито на нас, нито на цялата компания, понеже да, ние сме лицата, които споделяме информацията, но това е един огромен екип от лабораториите, в които се произвеждат вкусовете, до всяка една производителна единица, до дистрибуторите, до точката, от която вие реално може да ги закупите. Също така искам да ви кажем, че щом тези напитки са на пазара, те са минали всички нужни проверки, сертифицирани са и са годни за употреба. Затова и на пазара в крайна сметка. Тези две момичета бяха казали, че едва ли не една от причините, поради която са повръщали, нали? Била, че се едно към тази естер гума, към акациевата смола, ако имаш алергии, може да ти се догади и така нататък. Ако някой знае, че има алергия към... Хора, например, да имам и алергия към канела. Същото. Някоя от съставките в напитката, не съм сигурен, че напитката е виновна. Ако аз имам алергия към фастъци, просто няма да ям фастъци. Най-важното... Хора, точно това. Хора, точно това е. Всеки човек да прави информирани решения за себе си. Когато имаш алергия, това вече е един личен ангажимент, който ти трябва да следиш. Обвинения, които са отправени реално до този момент, са безпочвени. Няма никакви доказателства. Момичетата обаче явно искат да вземат така доста сериозни мерки. Ще ви съдя до дупка, ще ви съдя. Казаха, че искат и да ни съдят, искат да пуснат изследвания в лабораторията. В понеделник тези нещица ще бъдат пратени до лабораторията. Хора, днес е понеделник. Точно днес е понеделник 30. И да, хора. И така, че значи утре би трябвало да се разбере какво е станало или днеска. Но, нали, ще има със сигурност втора част. Не пропускайте просто. От моя милост и Ерика, за да могат да бъдат изследвани какво всъщност има вътре, какво правят и евентуално ще ги съдим. Ние нямаме абсолютно никакъв проблем да пуснем изследване и да ви покажем какво има на изследването в лабораторията. Обаче важното, което искам да знаете е, че тези бутилки, които бяха в момичета, вече са отворени. Тези бутилки вече са били отворени. Другото, което е в момента, не могат да се дадат абсолютно никакви материали за лаборатория, защото са почивни дни, празници са. Ние нямаме нищо против да ви докажем, че няма нищо лошо в напитки. Ако, например, може да горността да е да са много време да седат, например, това може пак да е така. Например, ако ми е изтекла горността, например, днеска 30, то да е до 27, например, декември. То нормалното повръщаш.
Бяха отправени наистина много тежки обвинения. Ще се наложи ние в защита да предприемем също някакви мерки. А това е хранителен продукт, което означава, че тук е засегнато най-ценното — човешкото здраве. Ще направим всичко, което зависи от нас. Свързахме се с момичето веднага, когато видяхме видеото. Поискахме номера на партидата, поискахме датата на производство. Ще направим ние самите допълнителни тестове, допълнителни лабораторни изследвания и в крайна сметка, дали по легален път, ще се стигне до разрешение на тази ситуация, която, разбира се, ще споделим с вас. В напитките няма абсолютно нищо, което да ви влияе да повръщате. Днес сега ще ги отворя пред вас. Както момичетата ще пробвам от трите. Че сме пили толкова и че ни е станало лошо, гадени се. Така глътка, ако изпиеш да си повръщаш от това, е просто абсурдно, но вие си изводите. Човешкото здраве не е тренд. Искам да се набие в главата на всички. Човешкото здраве е на първо място. Не се прави това нещо за гледане. Не пишеш такива коментари за внимание. Човек не трябва да се шегува със собственото си. Хора, той може някои да се правят, че им е така станало. Може би се правят някои. Така си мисля аз. Защото някой, който не харесва Анди Студио, да се прави, че не му харесва напитката, че повръща, че умре, да не бъде. Да. Не искаме да насочим абсолютно никакъв хейт към тези момичета. Казваме, че ще добре, ма те много голям хейт направиха към вас, да знаете. Ако гледате това видео. И сме приели ситуацията с огромна сериозност и ние не крием нищо. Каквото е написано на етикета, това съдържа бутилката. В крайна сметка ви пожелаваме весели празници. Надяваме се изкарате една страхотна Коледа, Добре, хора, вече разбрах. И каквото разбрах, значи, сега да се върнем към символа на Лалабер. Добра цел от мечка. Не знам, хора, но това мисля да стане за час-две. Това не пропускайте. Не знам кога гледате този клип, но не пропускайте част втора, която скоро ще има, но 2025 година, защото сега е 30 декември. Да, хора. И затова, че втора част на 2025 година. Да, хора. И чао, хора, да много ви е харесал този клип. И да, каквото разбрахте и аз горе-долу разбрах. И вече съм сигурен, защото щом видях това клипче от Анди Студио, как вече казах какво има вътре, проверих, махнах клипчето с криво, защото ще да ми изгледа поне 1 час този клип, за да видя всички тези витамин D, B, там еди си какво си, и всичко пишеше, че е полезно. И да, там за отцветителите всичко видях и там и пише, че е полезно, така че те момичета или се правят, или мразят Анди Студио, или просто имат големи алергии от това, което разбрахме от клипчетата. Хора, това беше от това видео. Надявам се да ви е харесал. Оставете по един лайк. Ако стигнем 30 лайка, ще направя и за други напитки или за други ютубери такива хейтове, за да се опитаме заедно да разберем защо толкова големи хейтове правят. Или драми. Да, хора. И чао от мен. До следващия път.